Дами и господа, една новина от рано тази сутрин. Пореден смъртен случай в Кюстендил. Полицията издирва 19-годишен мъж. Подробности от Ирина Жерева. Ирина, ти си. Здравей, Светло. Точно тук започва инцидента. Всъщност, вътре в заведението зад мен. Имало много хора. Това е денонощно заведение. Имало много хора. Една от компаниите била известна в целия Кюстендил и в целия регион. Компания с фамилия Голевци. Около 7 часа и малко те се скарват с персонала по думите на собственика на заведението. Те били много пияни и след това излизат и отвън всъщност става конфликта между тях и между още една група. Другата група е жители на Кюстендил и съседно село. Продължава побой, продължава тичане по улицата, след което масово меле всъщност става и един от мъжете, 35-годишен мъж, който живее в Кюстендил, българин, той е намушкан с нож, загива на място. Петима са ранените. Един от тях всъщност е тартура на тази група Голевци. За тях сме разказвали много пъти. Те са свързани и с Черешовото убийство от преди години, когато беше убит един пазач в Черешов масив в Шишковци. Той е настанен в болницата в София, в тежко състояние. Останалите са в болница в Кюстендил. Двама от тях също са в тежко състояние. Повече обаче за това какво казаха от полицията и жители на Кюстендил, които всъщност организираха и протест днес. Чуйте сега. Не може да се говори за етническо напрежение. Битов е инцидента, завършил с криминално престъпление. Знаем всички защо се случва това, защото това са гласоподаватели и те не искат да ги закачат, не искат по никакъв начин да им търсят нотариални актове, че половината къщи 100% са им незаконни. Поредните вече нападения, убийства от нашите цигани, където почти в цяла България става това нещо. Има безброй много казуси от цялата страна, всеки ден, през ден, всяка седмица имаме някакви репортажи от различни точки на страната. Трябва да има някакъв процес за преобразуване на начин на мислене, на поведението на тези хора. Така, разбрахте, 19-годишен младеж от ромския квартал се издирва. Той всъщност е племенник на въпросния тартур на Голевците, за който ви разказахме преди малко. По-късно ще чуете един разказ на жител от ромската махала, който не е от тази фамилия, който казва, че цялата махала е настръхнала, но не срещу българите, а именно срещу хората от тази фамилия, които безчинстват в продължение на години, имат много криминални прояви. Това обаче по-късно в новините. Благодаря ти. Да, наистина ще се видим отново в BTV новините. Ирина Жере.